Всяко едно решение в живота ни е свързано с някакви последствия. Част от тези последствия са желани, разбира се, щом вземаме това решение, но част от тях при всички положения биха били нежелани. Когато обаче сме изправени пред нежелани последствия, това означава само едно – преживяването на негативни емоции. Т.е. на болка. Знаем обаче как ние хората масово сме обучени да се отнасяме със своите негативни емоции и болка. Правим се, че ги няма, изключваме се от тях, търпим и потискаме. Това означава, че когато боли, имаме навика да късаме връзката със себе си или с други думи да се изоставяме. От друга страна, когато се намираме в дадена житейска ситуация отдавна, дори тя да не ни харесва и да не сме щастливи в нея, и тя да е болезнена, некомфортна и неавтентична за нас, тя все пак е позната за нас. Това означава, че ние вече сме доказали на себе си, че сме успели да оцелеем в нея и сме видели, че някак сме намерили начин да се адаптираме към нея, потискайки болката си и всичко е наред. Бутаме го някак. И при тези обстоятелства да вземем сериозно и кардинално решение, което да ни постави в изцяло нова ситуация, с която нямаме опит, означава, че ние не знаем дали ще успеем да се справим и адаптираме към новата ситуация и отново да успеем да потиснем вече новата и различна болка, която неминуемо ще дойде от това наше житейско решение. И какво правим обаче, ако новата болка е много по-голяма от сегашната, при положение, че хем нямаме изграден механизъм да стоим будни и присъстващи в болката, хем нямаме и гаранции, че нашите защитни механизми на потискане ще работят и в новата ситуация. Това е огромен риск и за това не го поемаме. А самия факт, че толкова дълго време сме стояли в ситуация, която не е окей за нас и през това време сме потискали болката си, адаптирайки се към ситуацията, означава, че сме съществували в състояние на скъсана връзка със себе си. Тоест, ние вече имаме компрометирана връзка със себе си и имаме доказателства защо не можем да си имаме доверие. И е съвсем логично да си нямаме такова. Липсата на решителност е право пропорционална на липсата на доверие в себе си. Точно както когато нямаме доверие на даден човек, не си правим сериозни планове с него и не разчитаме на него за важните неща. А човек, на който не може да си има доверие, най-общо е човек, който ни изоставя и къса връзката с нас в трудни моменти и мисли само за себе си и за собствения си комфорт. Този ред на мисли, ако дълго време сме били в болезнена ситуация, към която сме се адаптирали и сме търпяли, ние сме се изоставили емоционално през цялото това време, т.е. ние сме такъв човек за себе си. За да си нямаме доверие, означава, че до момента в трудните моменти, в които е боляло и сме имали нужда от себе си, от собствената си подкрепа и разбиране и присъствие, ние не сме си дали нищо от това, а сме си обръщали гръб или дори по-лошо. Пускали сме вътрешния ни критик да вилнее вътре в нас на свобода и без надзор, който на всичкото отгоре ни е обяснявал как ние сме си виновни и как сме супер зле да се докараме до тук, или както вече казахме, сме намерили начин да се адаптираме към много болезнената за нас ситуация, с която сме си изпратили посланието: едва ли не, твоите чувства няма значение, твоите нужди също няма значение, ще стоиш тук и ще търпиш, защото е по-безопасният вариант. Това си е чисто предателство. Само си представете тази вътрешна динамика, изнесена във външния свят. Най-важният ви човек да се отнася така с вас. Или когато сгрешите и се чувствате слаби и объркани, да ви обяснява колко сте зле и как сами сте си виновни, вместо да е до вас. Или когато му кажете: много зле се чувствам във връзката ми или на работа, толкова много неща ми липсват, нещастен съм. Този човек да ви каже: нищо ти няма, тук ще си седиш, това е положението, толкова си можеш. И сега на този фон защо ни липсва решителност? Ако това е било отношението ни към нас самите до момента, как да вземем голямо кардинално решение за живота си, в което да разчитаме само на себе си и от което със сигурност ще има последствия за нас под формата на емоционална болка и трудности, каквито неизменно има при всяко голямо решение. Ние ясно сме си показали, че по никакъв начин не може да разчитаме на себе си емоционално и ще се изоставим, когато боли, а то ще боли със сигурност. Та ако това е вътрешното ни отношение към нас самите, да вземем кардинално решение за промяна е като да вземем решението да започнем бизнес, залагайки работата си, спестяванията си, енергията си и сигурността си със съдружник, който знаем, че не се интересува от нашите чувства, не умее изобщо да присъства в трудните и болезнени ситуации и когато стане напечено, той по-скоро абдикира от ситуацията и остава някой друг да се оправя с нея. Абсолютно няма как да поемем толкова голям риск рамо
до рамо с такъв човек. И е изключително логично и естествено да няма как да стане. И това е много важен защитен механизъм, защото липсата на решителност ни предпазва от болка, в която напълно ще се изоставим, а това е непоносимо. Защото вече знаем, че не е проблема болката, истинският проблем е да си сам в нея. А ние от деца сме обучени да изоставяме себе си в болката си и да я потискаме. Именно за това познатото зло е много по-привлекателният вариант, защото в него вече имаме доказателства, че сме изградили механизми, с които да оцелеем. Дори те да са равни на бягство и потискане. Поне познаваме болката и знаем, че тя подлежи на потискане. А в новата ситуация, след нашето решение, ние стъпваме в напълно непозната ситуация и територия, с която нямаме опит и съответно има огромна доза непредвидимост. Тоест болката може да е толкова гигантска, че да не успеем да я потиснем. И знаейки, че нямаме изградения механизъм да присъстваме в нея подкрепящо, това като цяло е равно на самоубийство. Та с две думи, превръщаме се в нерешителни хора тогава, когато не сме изградили вътрешния си авторитет и родител, чрез който да можем да преживяваме негативните емоции, породени от негативните последствия в живота, които общо взето са неизбежни. Това звучи като: не искам да взема грешното решение да се чувствам като провал, т.е. тук бягаме от емоцията на срам. Не искам да остана сам и да изгубя ресурсите, с които разполагам в момента под формата на сигурна работа или на хората, които в момента са в живота ми. Тук бягаме от емоциите на празнота, срам и безсилие. Не искам да съм лошия в очите на другите. Бягаме от срам и вина. Не искам да нараня някой. Бягаме от вина, под която в общия случай стои срам. Не искам да ми се налага да се справям сам, защото не знам дали ще мога. Тук бягаме от чувство за недостатъчност, т.е. срам плюс безсилие. Това най-общо са емоциите, които ни държат в капан на живота ни, т.е. предпочитаме да останем в ситуация, в която не се чувстваме добре, но вече сме успели да потиснем тези емоции и да ги държим под контрол, вместо да се поставим в чисто нова ситуация, в която да рискуваме тези емоции да изригнат неконтролируемо в нас, предвид, че нямаме капацитета да ги удържаме и нямаме гаранции, че ще успеем да ги потиснем отново, както сме успели да ги потиснем в сегашната ситуация. Ако това е случаят при нас, се характеризираме със следните черти. Страх да направим категоричен избор, който включва перманентно затваряне на дадена врата. Съответно имаме склонност да седим на два стола едновременно и да чакаме да видим кой стол първи ще ни бъде дръпнат, за да може решението да е взето отвън, не от нас самите, защото така можем да си кажем: явно така е трябвало да стане и това е било правилното решение. Но така автоматично се вкарваме в ролята на жертва, понеже не е трябвало да стане така. Можело е да стане и по друг начин, ако бяхме упражнили свободната си воля на време, вместо да се откажем от нея. Но както разбрахме, това идва от нашата неспособност да понесем отговорността, т.е. негативните емоции, които ще са последствието от решението ни, ако ние го вземем. Затова, когато то бъде взето отвън, това ни създава усещането, че няма нужда да се чувстваме така, засрамени, виновни и така нататък. То така се е случило. Не, че ние с нещо сме го случили. Друго проявление на същото нещо е, ако случайно вземем някакво решение, да не го представяме като наше собствено решение, дори действията ни да говорят за взето от нас решение, с думите си всъщност ние го отричаме. В такива случаи звучим по този начин: ами аз просто нямах друг избор, затова трябваше да постъпя по този начин. Звучим така, когато всъщност сме взели дадено решение и сме постъпили по начин, по който не е бил окей, дори за нас самите, но не можем да застанем зад решението си, понеже не можем отново да понесем последствията от него. Затова го представяме сякаш не е всъщност точно наше решение и не сме го взели точно ние, а външните обстоятелства са ни притиснали и ние просто не сме имали друг избор. Бидейки наясно, че това рядко е случая, да сме чак такава жертва на външните обстоятелства. Та това е опит да бъдем решителни, когато все още нямаме капацитета да бъдем. И по принцип отстрани не е най-красивото нещо на света, когато действаме така, но и ние самите също не сме особено горди от себе си, когато действаме така в общия случай. И продължаваме нататък с нашите характеристики. Имаме страх от осъждане и от критика, допитваме се задължително до мнението на другите и не можем сами да вземем категорично решение. Това също е опит за разпределяне на отговорност. Ако ти си ми казал да го направя и аз все пак се престраша да го направя, то аз оставам с усещането, че ако нещата се объркат и бъда залята с срам, вина и други гадни емоции, няма нужда да ги чувствам с пълна сила, защото ти ме валидира и ти ми каза, че това е правилното решение, т.е. отговорността в моята глава е обща, макар да не е. Съответно, имаме склонност да се съмняваме в собствената си преценка, чувстваме се като неквалифицирани да вземаме сериозни решения или пък дори да знаем кое е правилното решение, се чувстваме неквалифицирани да реализираме това решение на практика в живота си. Сякаш ни липсват качествата за това. Също така задължително имаме проблем с овъртинкването и се характеризираме с перфекционизъм, чрез който очакваме, че има перфектно решение, чрез което може
можем да избегнем негативните последствия и просто трябва да го измислим. И съответно, докато не го измислим, сме замръзнали в познатата ни ситуация. Проблемът тук е, че такова решение няма и абсолютно всяко едно наше действие или бездействие има последствия. Не можем да хакнем живота и да излезем сухи от водата. Но нашето овъртинкване и перфекционизъм ни създават илюзията, че можем. Но понеже това е илюзия, цената, която плащаме за нея, е да стоим замръзнали в старата ситуация. Също така, ако имаме склонност да се съгласяваме, да се влияем, имаме проблем с личните граници и цялостно ни липсва вътрешен авторитет, при всички положения няма да сме най-решителните хора на света. Един човек може да бъде решителен и категоричен тогава, когато си е доказал, че може да разчита на себе си. Това означава да е изградил умението да се саморегулира емоционално. Това умение води до това да не се изоставяме, което е равно на това да имаме капацитета да присъстваме в собствените си емоции, най-вече негативните. А това означава да имаме изграден вътрешен диалог вместо монолог. Да вземеш кардинално решение за живота си, като приключване на връзка, смяна на работа, смяна на град, промяна на каквото и да било голямо нещо в живота, често на емоционално ниво се преживява като да отидеш потъмно в гората. Имаш усещането, че има много какво да се обърка и да излязат много непредвидени ситуации и със сигурност ще има момент, в който ще е много страшно и дори зловещо. Ако това ти се налага да го направиш, със сигурност би се навил да го направиш единствено с човек, на който знаеш, че можеш да имаш пълно доверие. Да знаеш, че каквото и да стане, той няма да те изостави там в тъмната зловеща гора. Когато позволяваме нашата личност да бъде обзета от защитни механизми, които целят да скъсат връзката с трудните ни емоции, ние сме този човек, който изоставя нас самите в гората. И така, ако нямаме изграден този вътрешен авторитет и това вътрешно стабилно присъствие, което да не ни изоставя, ние се чувстваме като едно дете, което е хвърлено на произвола на съдбата да взема решения за раздяла, развод, местене, сменяне на работа, на град, което е ужасяващо преживяване за едно дете и е напълно извън капацитета му. Затова единственото, което то може да направи, е да замръзне на мястото, на което се намира, дори да не му харесва, да зависи от другите, да се влияе и да търси помощ, чудейки се как да разпредели отговорност. И съответно не можем да очакваме подобна зрялост, независимост и стабилност от дете. С други думи, ако искаме да станем решителни, трябва първо да направим така, че възрастният в нас да бъде доминиращата част от личността ни, а не детето. И така, хора, това беше за днес. Чао ви и до следващия път!